Здравейте, скъпи граждани, български граждани! Искам да ви поделям една нещо, че аз откривах в Facebook и в YouTube. Има една момиче от Канада и се казва Алина Маклеод. И тя пресумира, що един ден, без начин, тя иска да живее в България, с сега чудесно, но което прави само е да пресумира на видеи колко ефтин са нещи, колко ефтини са. Тя може да наема един апартмент много ефтино и луксури апартмент, само защото тя е от Канада и започва да пресумира колко ефтино е, но много хубава България, малко фалшлив. Се държи малко фалшлив с България. И що бе? Що само ще бъде това с пари? Не. Не е само това. Не говори български, тя само говори английски. Тя не е се интересува на българска култура, само да прави снимки на плаж и на Черно море и на града, на София, но тя не се интересува на култура, нито на езика. Само колко ефтин е всичко. Чувствам се много ядосена, защото тя иска да репрезентира България за чужденци и за чужбина. И само което тя прави е да гиша колко ефтин е всичко. Ама без защо? Що бе? За една човека като мен, аз страдах много и много години, за да успея да живея в България, само за култура, за езика и за музика, и за това аз се подготвя като една фолклорна българска музика. Аз съм тук за култура и за всичко. На България съм много влюбена с България. Ама ядосвам се много, аз се възмущавам много, когато виждам една човека като това, една момиче, пресумира и прави спонсор за бизнес и нещо от България, и тя не прави това от сърце. Тя го прави само, що е ютубер, една нормална ютубер. Нито един интерес за българска култура. Ама съм ядосена, но мисля, че после да филмирам това малко видео, ще се чувствам по-спокойна и ще спия добре. Дано! Дай Боже! Айде, чао и хубав вечер ви желая, граждани!